Artlist.io. Music licensing reimagined. Бате! Ето да знаете да му спукате гумите. Здравейте, драги фенове на колоезденето. За тези, които не си ме спомнят, аз съм Никола, колоездач на 20 години от Варна. От доста време бях снимал клипчета. Нещо в мен ме накара да пробвам отново. Ще ви разкажа как мина тази годишния ми сезон. Ще ви разкажа как минаха последните години, през които не снимах. Миналата година бях състезател за колоездачен клуб Несевар. Имаше възходи и падения. Участвах в обиколката на България. Участвах в Баня Лука. Това са UCI състезания. На Баня Лука имаше добро присъствие на обиколката на България. На четвъртия етап имах доста лошо падане, което ме отстрани от състезанието. На шампионата, така им, че не бях в една от най-добрите си форми. Не успях да се представя толкова добре. Тая година да кажем, че ми е малко по-добра. Участвах отново в Баня Лука. Имам 35-то място на последния етап, което не е нищо вау. Просто за първи път опитах така да се ръчкам в групата на обиколката на България. Пак имаше добро присъствие, важното е, че тази година я завършихме. Имам едно 25-то място на етапа в Казанлък. На другите просто трябваше да се завършат етапите. Също забравих да отбележа, тази година съм състезател за клуба на Долчини. Ще намеря, ще сложа някъде снимка, да ме видите с екипа. Сега се подготвяме за пистата. Ще има едно състезание Купа Пловдив и държавен шампионат. Общо взето това са по-интересни неща. Също така участвах на състезания в Австрия, където формата не беше достатъчна дори за добро присъствие и на втория етап от общо 3 с един пролог в началото бях елиминиран. Но странно, преди малко някой почука на вратата. Нека да видим защо са ми почукали на вратата, какво се е случило. Каква ли ще е тази пратка? Също така искам да отбележа, че обстановката е малко по-различна, защото вече съм студент в София и съм в общежитието. Така че, ако е малко така бомба, не мога много да събера всичките неща в стаята, така че това е оптималното, което мога да направя. Вадим големия меч и почваме да отваряме. Забравих да кажа, Endurance, това са първите ми спонсори на канала и като цяло на мене по-скоро. Ще използвам техните продукти следващите 3 месеца. Първо отгоре един бидон се показва. Втория. Energy Drink микса. Има 45 грам въглехидратна доза. Energy Juice барове. Имат по 22,5 грама въглехидрат в едното барче. Надявам се да е фокусирал. Много го показах наобратно. Това са тренинг барове с 30 грама въглехидрат. Подходящи за колоездене,
за, за бягане и за други endurance спортове. Music licensing reimagined. И последното, една кутия с гелове с 45 грама въглехидрат. Малко не знам как се отваря, защото за първ път получавам от тях продукти. Тия са, които са без кофеин. Вкуса е тропикал, да не е супер сладко. По-напред в клиповете ще ви покажам по колко грам въглехидрати имам на час, как си ги смятам и как определям по това по колко въглехидрат да ям на час. Ще ви ги покажа всичките неща заедно. Тук малко размърдах целият сетъп, да мога да подредя и да наредя нещата. Цък, цък. Една от най-добрите марки на пазара. Не случайно Израел Premier Tech ги използват. Сега ще ги оценя и аз. Ще видя кои са ми любимите вкусове и да знам за напред кои неща да си поръчвам. Днешната ми тренировка е час и половина зона 1 Recovery Ride. Така че ще си направя само от Energy Drink-а, даже половин доза. Ще пробвам да направя един транзишън. Вече сме готови за тренировка и ще се видим направо навън. Artlist.io. Music licensing reimagined. Artlist.io. Music licensing reimagined. Artlist.io. Artlist.io. Бате! Това да знаете да му спукате гумите. Music licensing reimagined.
Artlist.io. Music licensing reimagined. Artlist.io. Music licensing reimagined. Artlist.io. Music licensing reimagined. Artlist.io. Music licensing reimagined. Artlist.io. Music licensing reimagined. И така, това беше от днешното видео. Очаквах да го завърша по по-различен начин, обаче по стечение на обстоятелствата клиповете и файловете всичко се беше изтрило от GoPro-то и трябваше да се опитвам с доста различни програми да върна файловете. Най-важното е, че от тотално празна SD карта успях да извадя файловете по някакъв начин и да сглобя клипа. Така че надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, може да цъкнете лайк, да се абонирате и да очаквате следващото видео.